Пожарът в гората над Карлово е овладян, потушаването му обаче ще отнеме дни. Огнената стихия обхвана площ от над 100 декара в събота вечерта. Гори Борова гора в труднодостъпна местност, съобщиха за ТВ Европа от пожарната. Оперативен щаб ръководи гасенето на пожара. Заради труднодостъпния и пресечен терен екипите са гасили на ръка. На терен са били екипи на пожарната, служители на горско стопанство Карлово, военни от 61-ва стрямска механизирана бригада Карлово, както и специализирания модул за наземно гасене на пожари от Пловдив. На този етап няма опасност за къщите в покрайнините на града и евакуация на хора не се предвижда. Жителите, които живеят във вилната зона, намираща се най-близо до пожара, обаче изкараха безсънна нощ, страхувайки се, че огненият етат може да достигне домовете им. Оплашихме се, да ни би да стане втора Гърция. Там какво стана? Изгоряха села, имаше жертви. Не знам защо ни реагират управляващите ни. Смятате ли, че трябва хеликоптер? Задължително. То това е опасно за хората. Това е непроходима местност. Как? Тя не може да стигне пожарна там. Може да се каже, че сме го овладяли в южна и източна посока. Западната посока тя ще стигне до дерета, там са дълбоки дерета и ще би трябвало да изгасне сам. Към момента хората са разположени, правят обезопасителна ивица и се надяваме така в късния следобед вече да имаме реални резултати. Около 90-100 декара към момента. Низов е пожара, върхов нямаме. Вятъра е голям проблем. Голям проблем е, защото там, къде трябва да се гаси, пушка е много и хората няма как да стоят близо до огъня. Към момента имаме около 30 човека горе, 24 са горски служители на горско стопанство Карлово и 6 пожарникара. Двама служители на регионалната дирекция по горите Пловдив. Чакам помощ от колегите. Клисура, горско клисура, горско хисар. И те ще ми изпратят поне по два екипа.